на BTV Action можете да проследите срещата Тотнъм Базел. В същия час в Уин.бг е мачът между Фенербахче и Лацио. Онлайн на Voyo.bg можете да проследите двубоя Бенфика Нюкасъл, както и останалите две срещи. Това гол на времето си задава в видео. Бразилският Атлетико Минейро победи аржентинския Арсенал с 5-2 по мач от турнира Копа Либертадорес. В края на срещата обаче се стигна до сбиване между полицаи и играчи на гостуващия тим. Футболистите протестираха срещу решение на съдията и в този момент полицаи насочиха оръжие срещу тях на терена. 4 футболисти бяха арестувани, а 2 полицаи и 1 журналист бяха ранени при сблъсъците. България ще бъде домакин на финалния турнир на Балканската баскетболна лига. Надпреварата ще се проведе между 19 и 21 април в зала Арена Самоков, като това от 4 участващи отбори са български. Това са рилски спортисти Левски. Баскетболистите Левски спечелиха първия матч от четвъртфиналната плейофна серия на женското първенство срещу отбора Сънското при рожната зала на Армения с 77 на 67 точки. Плейофът продължава до 2 успеха от 3 мача, а втората среща е в неделя вечер в залата на Хасково. За разлика от първия мач между двата състава в София, когато собственика на Хасково е извън Станкото и стар треньора на мъжкия отбор на Левски Константин попал до стигнаха почти до физическа саморазправа. Днес двамата успяха екипа на президента на баскетболната федерация Георги Гушко. Фантастично за Левски игра Кристияна Иванова, отбелязала 27 точки. Джули! Блъсък на полуфиналите ще играе срещу победителя от редовния сезон Нефтохим и Бургас. За полуфиналите се класираха Джулиан! които днес спечелиха и втория мач срещу рилски спортист. Този път за Сави Косов 93-49 точки. Шампиона на Леванте Мачерата стана последния четвърти отбор, класирал се за полуфиналите на италианското волейболно първенство. Като с нощи в четвърти мач от четвъртфиналната плейоф и Мачерата появи като гост Латина с 3-0 и изпечели серията с 3-1 от Пека. На полуфиналите съперник на Мачерата ще бъде състава на Пиеченца, воден от Христо. Сблъсъкът стартира следващата сряда. Ден по-късно започва и другия полуфинален сблъсък между отборите на Център, Леван Пътейка, Зийски, Ротин Вълчев и Николай Лучиков срещу Кулино на Сатан Сокол. Може да спортни новини очаквайте в късната ни емисия малко след 22 часа, както и в сайта zonasport.bg. Приятна вечер. Ok, vamos. Espérate. Espérate, Pati. Espérate. Aquí. Vamos. Toma. Bravo. ¿Y ahora? Юрийского регулатора